Така, първо да честита и аз на и старите, и новите до събранието ни на есен. Имаме възможност да видим дали тези промени са за добро. Истински се надявах, след като толкова искаха да управляват. Защото целта на едно политическо състезание е да управляваш. То не е да свалиш някого, да си против някого или да си опозиция. Сериозните партии искат да управляват. А когато е парламентарна републиката, изборите са мажоритарни, най-естественото и единствено правилното е лидера на партията да става премиер. Вие помните и цар Симеон II, като си дойде, се опита през движението да не е той премиер. И тогава къв вой се надигна. Защо? Защото лидера на партията на мажоритарни избори носи отговорност и за парламентарната група, и за министрите, и за кметовете, и народа може да му търси отговорност. В нашия случай някой може да каже, ме ти предложи Дани Митов. Да, предложи, защото съм три мандата. Това е смисъл. Да покажем, че в ГЕРБ има и много хора, които могат да се справят на всякакви ни постове. Аз завчера ви благодарих на министрите и нека не се чувствате, че не всички са оценени по-равно, ама иначе трябваше да направят 30 човека изпълнителната комисия. Ако всички по заслуги влезат. Но новия политически лидер, колегата Трифонов, вчера май се заял с мене, че съм казал, че изборите струват примерно 150 милиона. Да, те могат да струват и 130 или 140, но във всички случаи са над 100. Във всички случаи са над 100. И целта на тези избори не е да се направи парламент да смени един закон, а да състави управление. Това е целта на тези избори. Спора е дали са 130 или 20 или... Не, това не е спора. Защото ако мене, както е казал, че 14 милиона би се виждали малко, на него явно над 100 му се виждат малко. Това е разликата. И сега още ще се похарчат. Много. Затова упрека ми към тях не е бил друг. Демокрацията е скъпо нещо. Добре. Ами ако прибавим и ваксините на близо 80 000 члена на секционни, районни и всякакви избирателни комисии, които извън първите приоритети ние вакцинирахме, за да могат да се проведат изборите, защото никой тогава не ни казваше пандемията, дали ще намалее третата вълна и какво ще се случи. Плюс, където Ананиев ми каза сутринта, ми 10 лева за тези, които ги поставят. Така че не е това сметката. И не е в нея разликата. Разликата е, че се загубиха месеци наред, без да имаме управление. И смисъла на това е такъв. Кои са ни грубите грешки? На първо място винаги съм посочвал справяне с миграционната криза. Ние не допуснахме България да бъде залята от нелегални мигранти, както цяла Европа, и българите да се уверят, че това не е лесна работа да се справиш с миграционната вълна. И Вежди Рашидов ми е превеждал на разговори с колегата Ердоган. Проведохме срещата Европейски съюз Турция във Варна, не случайно, за да имаме нула нелегална миграция. Разбира се, имаме и славни граничари, това не бива да се пропуска. Но ние не допуснахме българите да пострадат така, както цяла Европа. Ние не допуснахме
и по време на гръцката криза, финансова и световна, разбира се, да пострадат нашите банки, финансови институции. Справихме се и тръгнахме нагоре. Не допуснахме и тоталния локдаун или пълно затваряне, както в нашите съседи, така в цяла Европа. По време на пандемията. И не случайно, Кост Ангелов, ми го искахте всички заводачи в своите региони. А знаете ли, когато взимахме това решение и тези решения, благодаря, разбира се, и на Националния оперативен щаб, и на съвета, и на вакцинационния щаб, как трудно се взимаше решение, когато отиваха вече към 4000 души, дали и ние да не наложиме този локдаун. Само че ние преценихме, че ще се движиме по ръба на риска, за да запазиме психическото здраве, а и да оставим икономиката на страната в голямата и производствена част да функционира, за да финишираме сега в пандемията с излишък бюджета завчера. Вярно, малко, не е милиарди както преди, но на плюс. И то като сме увеличили данъчното бреме да се плаща до юни. Това са много важни неща, с които ние направихме да ни мразят. Справяйки се с тях. Ами влизането в най-бялата институция, Европейския банков съюз, чакалнята на еврозоната и невъзможността вече българските банки, както на времето фалираха или правеха какви ли не транзакции, да са вързани в общата схема на Европейската централна банка. И трябва да ви уверя, не знам новото правителство какво ще прави, но ние и завчера, и по предишните дни, Ананиев участва активно и ние към края на месеца сме готови, преговорите върват, заедно с Хърватия да влеземе и да преминеме на евро. И ще бъде груба грешка, ако следващото правителство намали амбицията, темпа и оставиме Хърватия. Нашите приятели, Пленкович, разбира се, е уникален премиер, но да продължат сами. Коя държава с прието евро е по-зле от някоя, която няма? Само с това давам пример. Другите си направят изводите. Ми това, че увеличихме толкова доходите за тези 4 години. На учители, на полицаи, пожарникари. Хората на първа линия вече над година получават 1000 лева плюс надбавките. Това си го представяте колко и никой не ни попита. Откъде намирате, Ананиев, парите? Как се справяте? Никой. Мащабно строителство вече. Всеки вика, бе, да бе, много е хубаво. Еми, много е хубаво, като минеш сега покрай Горубляне нататък, ама то е много хубаво, бе. Нищо не са го направили другите, като е много хубаво. А да си ходят сега за банки или за люлин да видят какво е другото. Остави го това последно, за да могат да видят какво е. Защото, както каза Дончев, има цяло поколение, което не помни другите. Ама Южната дъга беше като другото, сегашното. И ние, ако бяхме продължили, сега машините от младост, щяхме ги прехвърлиме на Борис. И след една година да затвориме целия ринг. Да но продължат. За метрото, за зали, за такива работи, вече те не им е интересно. Но ние направихме кратко напред. Вече София има замкмет по културата нов, Биро Боршош. Искам София да видиме дигитално, да видиме на фестивалите, да видиме на събитията, които се провеждат в града. Защото, да, те ни го оценяват. Щом отново след 4 години пълен мандат ни оставиха първа политическа сила. Защото не, това дори е нереално за мен. След пълен мандат, следващите, ние имаме 75, следващите имат 50 депутати. Следващите.
би трябвало основната опозиция в лицето на БСП да ни е победила. Това е в демократичните процеси, които течат. Така че хората оценяват това, което сме направили. И Тракия, и Хемус, и Северо-Запада, и Европа, и Струма. Те го виждат. Те искат сега от нас да надградиме. Искат повече дигиталност, повече прозрачност, искат повече култура, културни мероприятия, фестивали, спортни събития. Сутринта Томислав, като си говорихме, вика, добре, ти ще кажеш пак образованието. Само че за младите хора, като кажеш образование, те имат предвид, че трябва да седнат да учат. А те искат да им кажем и нещо, че се забавляват. След тази пандемия трябва и това да се случи. Мога да изброявам много такива грешки. Аз бях трогнат от отношението на моите европейски колеги. И вчера и канцлера, като се обади, просто действително нашето председателство на Европейския съюз, българското председателство, то не е на Бойко, не е на Катя, то е българското председателство. Всички считат, че е било от най-добрите. И може би единственото, на което до един всички лидери, президенти, канцлери, премиери на Европа, плюс Балканите, до един дойдоха в София. Аз искам да ги видя кога президента на Франция, канцлера на Германия, премиера на Великобритания ще върват под ръка в София да се разхождат. Нито един не ми отказа да дойде в София. Сверете те, които могат да четат за следващите председателства. Дали има някъде, къде е то до един. Даже си спомня Мариано Рахой заради Косово. Признаването му каза, ще дойда два дена по-рано, ще дойда на вечерата, ама трябва да тръгна следващия ден, нали? Защото трябва да гласуваме за разширяването на Балканите. Това никой няма ни го прости. А много лошо нещо, което направи. Много. И затова ни направиха и тези компромати. Вие виждате какво стана с тази комисия. Все едно арбитражен съд между бизнесмени. Спорът за договори. И разбира се, тази Гьобелсова пропаганда. 4-5 свързани помежду си медии. Пускат една лъжа, ретранслират. И както той казал, една лъжа повторена 100 пъти за хората става истина. Ходи, после се оправдай. Но с тези избори народа им даде да разберат и на едните и на другите, че иска да ви има, не иска да ви чегърта. А това и трудно се чегърта. Защото, извиняйте, ама като ги гледам тези, които са най-яростни срещу нас, те са 6-ти, 5-ти, 4-ти, е така са някакви. Направеното е много, това, което ще направим, е ясно. Това, което искам, звучи малко простено, може да ми става да го обясни по-добре през електронно правителство, услуги и така нататък, но следващите една година, не повече, а ако хората изберат нас и ни участваме в правителство, гишетата трябва да ги премахнем. Няма по-дразни човек някой от гишето. Отиваш, опашка, отиваш, служителя от гишето почивка и опашката стои и псува. Това трябва да бъде премахнато. А има и методи. Тук сте бълженството кметове. Мълчаливото съгласие. Без това ни обвиняват, че не само нас и всички управляващи до сега, че е раздута администрацията. Даваш им 30 дена срок, не му ли подписват разрешителното, човека счита, че вече му е разрешено. Тогава вие гоните. А не да се въдат на опашки, да се чуят и с меси да изнервяме хората. Има инструменти и сега в предизборната кампания вие това трябва да го направите.
Убирайте си думите. Царя на времето казва, ще бъдете господари на мълчанието. Ние нека бъдем господари на изразите. Защото много виждате една дума изчегъртване, как се забива в съзнанието. И възпалява цялата наша партия, защото всеки вика, що ще ме чегърта някой са. Що? А пък и в края на края ще лами изчегърта и да не. Да видим как става. Защото видяха, че най-лесно се правят протести. Най-лесно. Само, че ние ако си обичаме държавата, видяхме сега, че нито ние можеме, нито и те могат. Макар, че пак казвам, с 165 депутата можеше да има стабилно правителство и да не спориме изразходените пари дали са залодо, както викаше баба ми. Но, нека сега считат, че по новите правила дано новото правителство осигури честни избори, както ние, да не допуснат през машините хакерите да направят някаква беля. Ние ще бдиме, разбира се, но чувам подобни приказки. И не случайно към многоуважаемите медии се обръщам, вземете решението на Германския конституционен съд. Много обичате да препечатвате статии, добре платени, от България нататък, разбира се. Прочетете какво е казал този съд на най-развитата, най-стабилната, дисциплинирана държава в Европа, Германия. Защо е против машинното гласуване? Тук въобще няма субективизъм. Един важен извод. Няма гаранция за вот. И немците, които са свръхдисциплинирани дори, се отказват от това. Холандският премиер Рюте, много обичаме да цитираме Холандия, нали? Той казва, нека ме потърсят, аз ще им кажа, що се отказахме от машините в Холандия. Само, че тук явно има друга цел. Така, че нашите представители в избирателните комисии, искам много внимателно да наблюдавате, да броите, защото след това може машината да отчете вместо 100 гласа за нас, 100 за друг. Още повече урболешката, както казаха, всичко с машини, кой и как ще ги разкарва, как ще ги пазат, кой ще ги тества там. Като виждам как лъжат дори за елементарни работи, за една декларация. Когато Дани Митов не се беше зачел, така щеше да мине, нямаше да разбереме, че имало тази среща Б9. Така щеше да мине. Така че бъдете обрани, нека бъдем конструктивни. Каквито и да правят машинации, изборите са горе-долу. Нищо не се е случило. Ние до последния си ден работихме, другите до последния ден се показваха какво могат парламент. Хората ги видяха и едните, и нас, и другите. Така че, ако са такива резултатите, по-пак ли ще почнем да говорим с този не искам, с този не искам, с този не мога, ако не спечела един ден аз всичко тогава. Това е пагубно за държавата. Те и тези месеци, ще видите сега, имат да се взимат много важни решения. Истински им желая успех на служебното правителство, но всъщност то няма да е отговорно за нищо. Защото то пряко ще се ръководи от Румен Радев. Така че и тук ще видим какви са им възможностите. Постарали сме се в изпълнителната комисия да има и в контролната комисия и мюсюлмани, защото на тези избори те работиха много добре, много гласове получихме и на всички лъжи за възродителни процеси, смяна на имена и подобни глупости, разбира се, бъдете толерантни и с другите партии, които са получили гласове,
Българските мюсюлмани трябва да са мост на приятелство, не на връжда. Разбира се, и към нашите идеологически би трябвало партньори. Също трябва да се опитваме да намериме някакъв път. Ако народа пак така ни подреди, не е хубаво отново да сме в ситуация на крайна враждебност. Това е в край на краища политически опонент, който и да е. И както Господа казал, обичай врага си. Не случайно го е казал. Не харчете енергия по тях. Показвайте направеното и обяснявайте как ще махнем гишетата, как ще дигитализираме държавата. Това, което хората, как модерна да стане. Това се иска. Това вече новото поколение, то не помни Южната дъга. То не помни, че са били две платна. Те са вече дори си забравили и на горубляне за дръстванията. Толкова бързо се свиква, а то това е нормалното. Това трябвало да се направи 92-та, 3-та, 4-та година. Не, 2021-та. И ние загубихме много сили и ресурс в тази сфера. Не знам въпроси дали има, друг дали иска да каже нещо. Пълна мобилизация, добронамерено, но твърдо, за да може да отстоиме евроатлантическите си позиции и, както каза Цветанов, убеден евроатлантик. Мира, да действаме напред. Какво има? Ми на 11 юли имаме избори, а нас кога ни освобождава? Утре. Еми, значи утре ще сдаваме, няма да ме правих сметка днеска, ба. Това е положението. Благодаря на всички министри, много искаха в изпълнителната комисия. И Вълчев, много те исках. И Кралев, и Теменушка, и Катя, само че тук малко се наложих. Има време, млади сте, доказвайте се. Чолаков, много приятно впечатление ми направи с изказванията си в парламента. Като юрист те знам и като такъв те взех. Но точно такъв стил на разговор искам да имате. Добронамерен, те нека ви обиждат. Но това се вижда в Европа. Това се вижда в Европа. Дани Каназирева също и затова в регионалните структури. Младен Маринов, тук ли? А, на екрана. Младен, дигни ръка, бе. Него ще го направим също регионален. На София област, Перник и, Перник и Ловеч. Защото те са толкова разпръснати, че примерно Дупница и Самоков са много по-близко, отколкото Дупница или примерно Костинброд с Долна Баня. Така че сме направили там някакви промени на хора, които са добри. Тошко, ти добре ли си? Мина ковида. Разчитам много на старите членове да продължат да работят. И мисля, че е хубаво. Това формат е много добър. Да си проведеме Георг и младежите. И то тук в началото на... Или ако не може до края, в началото на юни да го направим. Имаме толкова хубави младежи, че и девойки, разбира се, че бързо трябва да влезат и да ги пуснем на терен. Те трябва да бъдат, както в София показахме, следващите наши общински съветници, кметове, депутати, министри. Ай, за премиерите сега няма много така да даваме. Обещания по-нататък. Така че ви благодаря на всички вас. Справихте се добре.
Затова и на Данчето и на Митко им казах. Премиер и председател е трудна работа. Значи две дни под една мишница. Забравих да благодаря на парламентарната група, на някои от членовете благодарих. В този зверилник, при те обиди, че успяхте да отстоявате разума, едно голямо благодаря. И на колегите от СДС, и на вас. Видяхте за какво става въпрос. То няма решение да не го жалим. Но, нали, народът е казал, всяко зло за добро. Благодаря специално. Така, добре ли е? Достатъчно ли ясно благодарих на парламентарната? Добре.